Според заместник-председателя на ВМРО Искрен Веселинов, на Русе е нужен кмет патриот, който да обединява и да има визия за развитието на общината. Номинираме го първо, защото е човек на консенсуса, човек, който търси различните мнения и умее да ги чува. Защото е икономист, а това е един от основно икономическото развитие, едно от последните така, неща, на които се обръща внимание в момента при управлението, а би трябвало да е първото, защото без икономика и инвестиции няма високи доходи, без високи доходи ще продължим да намаляваме с по 2000 човека годишно. Всъщност господин Григоров може би ще бъде единственият кандидат, който е тръгнал в своя трудов път от работник в завод, взел образованието си, стигнал е до така високи менеджерски позиции в частния сектор, бил е общински съветник, областен управител. Той всъщност това е човекът, който знае на всяко едно ниво в социалните страти какво се случва, какво мислят хората и как би следвало да се обслужи техния интерес. Галин Григоров заяви, че поема отговорността да сложи край на противопоставянето в обществото. Сега аз искам правомощията да свърша това, което смятам, че умея най-добре. А то е да работя. Да работя за Русе, така както през целия си живот съм работил, смея да твърдя, добре и като работник, и като служител, и като администратор, и като менеджер, и като общински съветник, и към настоящия момент като областен управител. Категорично мога да заявя, че в кампанията, която предстои, няма как да очаквате от мене високопарните и прочувствени слова, които ще чуете от другите кандидати. Единственото, което аз ще свърша, е да тръгна с категоричната си воля да направя това, което повечето от другите кандидати просто ще говорят. Галин Григоров получи пълна подкрепа и от гражданската квота в листата на партията, както и от общинските съветници на ВМРО. За мен, като непартийно лице, като човек, който идва от бизнеса, е изключително важно да видя на това място, на този изключително важен пост за града ни, човек, който наистина ще мисли и ще работи за града. Считам, че от всички номинирани, които бяхме за кмет на община Русе, може би той най-добре познава проблемите на община Русе и на населените места извън града. Защото грешката, която много от кандидатите правят, волно или неволно, е да обявят, че ще стават кметове на град Русе. Аз съм сигурен, че Галин Григоров ще обърне внимание както на града, така и на населените места, които години наред бяха ощетявани за сметка на града. В края на следващата седмица ще бъде обявена листата на кандидатите за общински съветници на ВМРО в Русе.